Добър вечер, драги българи, турци, арменци, роми, австралийци, англичани, извънземни и така нататък. Абсолютно дежавю. Пак е вечер, 9:30 е този път. Очаквах да се занимава вече с някакви по-лежерни дейности, обаче пак попаднах на един клип малко преди да вече се отпусна вечерно. Пак реших да го изкоментирам, пак да съм спонтанен. Клипът се казва "Майката на циганина, който напсува българите, го защитава". И както знаем от третия закон на физиката, всяко действие има равно по големина и противоположно по посока противодействие. Така отново не мога да остана равнодушен. Отново държа да подчертая, че конкретното семейство не е представителна извадка на ромския етнос в България, а е представителна извадка на тъпия, необразован и невъзпитан, но за сметка на това и нагъл етнос в България. Отново държа да подчертая, че заставам срещу всякаква форма на расизъм, а следващият клип, който ще видите, е искрена проява на един такъв. Независимо какви са му подбудите, това не е окей. Госпожо Ромки. Отново от групата Междувременно в България във Фейсбук, втора част на братската ромска любов. Аре да видим всякакви точно тиги на други. Империята отпръща на обара, брат. Здравейте, аз съм на Гилберт майката. Здравейч! Искам да ви кажа, че Гилберт се разболя от тези българи. Да го бият, да го посуват. Всеки път, когато той пусне лайв... Съгласен съм, ако е използван езика на омразата, най-вероятно наистина момчето не се е почувствало добре и му е било трудно. Обаче ако клиповете са били с това съдържание... Сори, брат! И все го обиждат. Без той да посува, без да обижда. Уважаема госпожо Ромки, нека все пак да не забравяме, че това е интернет и тук обиди стават постоянно. До тук до някъде съм съгласен с вас. Направо сме от един отбор. Като отива на училище, той се плашеше, не излизаше в България, в тая шибаната България. Оп! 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 Бъстет! Край! Понеже всички от нас имаме някакви трудности и на никого не му е лесно. Но аз нито веднъж не съм си позволил да кажа за страната, в която живея, че е шибана. Вкараха детето ми в стрес, детето ми стана лудо заради тях. Ни да вари по психолог всяка седмица. Аз също съм бил на психолог, признавам си, пред всички хора, които гледат този клип, имал съм паник атаки, плащал съм си курс сам в продължение на няколко месеца, беше ми зверски трудно, но отново казвам, не съм псувал като каруцар в интернет и не съм обиждал на расова основа други личности. Горе той се търпеше за всичко, пуска си лайф и го пасуват. По принцип е пасуват, не пасуват. Той заради тези българи получи паник атака. Разбирате ли ма какво е паник атака? Той вкъщи не може да стои. Разбирам те прекрасно, душице. Аз самият съм имал доста травматични спомени от детството, точно от циганчета. Тръгнал ли съм ги да ги пасувам в интернет? Не мисля. Той пусна нещо на пасува България по новините, по господари на ефира, на вестници. Голямо известие стана. Ми да, няма как да го пусна, защото просто е расизъм. Как няма? Това не се допуска. Това е недопустимо. Не, аз обяснявам ситуацията каква е, че сина ми откачи заради тях и те пак ме пусуват тука на лайв. Усещам, че няма още дълго време да си хриси май блага. Време е да покаеш истинската си същност, време е да покаеш невъзпитанието си и причината, поради която си застанал пред тази камера. Разбира се, да напсуваш българите. Давай смело. Ами сега аз ако взема да ги напусувам, аз подкрепям си на Сим. О, давай! Знам вече, усещам как набираш. Просто ти е на устичката да кажеш нещо невъзпитано. Давай! Много хубаво направи на тези българи. Много хубаво направи, наистина. Това е толкова изграждащо за етническия мир в страната ни. За тази демокрация, в която живеем. В истинския сговор между народите под нашите ширини. Това е, няма да се извини. Който има кураж или има голям и отворена Hadouken! Hadouken! Shoryuken! Hadouken! Shoryuken! Hadouken! Hadouken! Shoryuken! Изгърмя тотално. Започвам вече да разбирам сина ти. Той на твоя фон е вече направо възпитан. Да дойде отпреде ми! Аз ще му обясня на него. Българина кът не е сунет ли, ще го сунет ли, ще му вкарам в устата кожичката. Много ефектно. Тате, много искам да стана сунетлия! Разбира се, синко! Само първо си сложи кожичката в устата. Така е най-възпитано, правомерно и филантропно. А после за това обрязване, Касов вон, ще ядеш ли, госпожо Ромки? Няма да ядеш! После ще ми отидеш малко преди Соко Базар и Ленци и ще ми продаваш фактурки, е така ще махваш с едната ръчичка на минаващите коли, нали? После нашата държава не е само шибана, е така от само себе си, нали? Ние я градим, бе! Да излезе някой да ми се направи на мене! Детето ми стана заради тези българи, лодо стана!
По психолог ходим заради вас. Ако искаш, кажи още 5 пъти, може би детето ти автоматично ще се изцери, ще си върне думите назад, ще стане възпитано и ще започне да учи. Разбрано ли бе, тъпи българи? И аз ги мразя, не живеем в България. Елате да не намерите, ако имате голям хуй, дрепно го реже и ви го вкарвам в устата. Това е. Аз усещам едно такова христово учение в теб. Ти искаш да нахраниш всички гладни и бедни. Много ти благодаря. Трябва да има повече хора като теб. Ти си една истинска ромска майка Тереза. Шибани българи, аз обяснявам ситуацията, ви ма пасувате. Много ми е интересно ти тази ситуация, как деликатно, финно и културно я обясни. Аз не разбирам защо българите така пък изведнъж се провокираха. Гледай ги, моля ти се, какви са просто несъобразителни и ама те са и расисти на всичкото отгоре. Боже, все едно тя е ме казала тук, че ще му дрежи половите органи и ще ги сложи някъде. Пасуваме, мразим България, мразим българите, това е! Опа, расизъм! Расизъм усетих май нещо, а? Не се притеснявай, всички институции ще си затворят очите и пак ще ви платят ток. Ние не сме искали там да се родим, но там сме родени, но я мразим! Аз ще го кажа бавно и откровено от името на България и България не е искала вие да се родите там. Бъдете спокойни. Защото като сме черни маймони, ние сме хора, ние сме сапони. Долна лъжа. Моля те, не си прави такъв комплимент, че хората не те харесват заради цвета на кожата. Тук не е Америка. Хората не те харесват, защото си невъзпитана и необразована. Бъди спокойна. Ти просто си проста. За нас няма социал, за нас няма помощ. За вас няма социал, за вас няма помощ. Значи ти не само си невъзпитана, не само си необразована, ами си нагла. Защото ако нямаше социални помощи, ти едва ли ще да родиш 6 деца само и само да цокаш държавата, нали? Пък и в крайна сметка, защо да правиш само едно дете, което да изпращаш в университет? Това се консумира пари и време. Нека да направим 6 и да получаваме кеш за тях. Социал има и помощ има, ама работа от вас няма. Само свинско и ракия грозова да се правят. А ти пък алкохол не си близвала никога. Ти само над гореща вода като азиатите, така да си пречистваш организма и най-много от време на време някой зелен чай. Ти ма направо като ти гледам темперамента, ти никога не си близвала нещо спиртно. Това е абсолютно изключено за... Абсурд! Махнем ми за очибаната ви България, това е! Много ти благодаря, значи това вече е кахър на Евросъюза, очевидно. Всеки човек си има правото да си разправя, да си каже мнението. По принцип има право да си каже мнението и има право и да влезе в затвора за това мнение. Ама не мога ли да спра да се плюя на тия клипове? Това е, от мен това е! О, майко, надуми главата. Синът ти направи изглежда като печага на твой фон, разбираш ли? Той не ме натовари. Той 2 минутки човека си оказа. Вие сте букуци, вие сте еди какво си, вие сте мърши долни, вие сте скапани и така нататък и приключи. Тука, брат, че е някаква латерна. Сина ми няма да се извини, който иска да дойде преди, пред мене да застане. Аз се катър. Ще смачка и това, директно в устата ще ви го вкарам. Ето това е една оригинална псовня. Да вкараш нещо някъде. Рядко се практикува, харесваме, че така изобретяваш нови обиди, определено не вървиш по една и също утвърдена линия. Сменяш, променяш, създаваш нови трендове. Шибани българи, мразим ва, това е, сега готухайте. Ето пак се прозях наистина. Аз наистина кринжнах. Това е толкова нелепо, първично, първобитно, жалко, измислено. Следващия епизод ще бъде този понеделник на 15 април, когато ще направя своя първи giveaway и ще раздам 3 йордански шала. За тези, които не са гледали епизодите преди това, бях в Йордания на екскурзия и си купих 3 шала, за да мога после да ги раздам в интернет. Дайте ми едно лайкче, моля. Ако има за какво, цъкнете едно сабскрайбче. Много ще съм благодарен също, ако коментирате какво друго бихте желали да коментирам в моя канал. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моя труд, твоят кеф. Благодаря. Много натовари тая, човече.